Сваляне на броня Volkswagen Caddy 2024 година. Първо, как се свалят стоповете. Тук има три винчета. Гледат се. Ето ги. Ето ги как изглеждат. Три бройки. Стопът е с три щипки. Тази и тази. И стопът излиза назад. С този инструмент. Тук лекичко и излиза назад. След това бронята започваме от тук и тук. Ето ги. Тези две бройки. Стоповете може и да не се махат, но аз, за да спася тези щипки тук, ги свалям. За буксата на стопа, ето това червеничкото се издърпва нагоре. Ето го издърпваме нагоре. И след това натискаме онова черничкото. Ей, сега ще го изкарам. След това и това черничкото. Първо навътре натискаме и издърпваме. След това слизаме отдолу под колата и ето такива има 14 бройки. Една, две, тук е празно, тук няма и то се вижда се, че само тук има такава планка. Така, отдолу върви. Тук са така по края. Това е буксата за парктроника. Тя пак е с такова ушенце. Така. Първо навътре натискаме и издърпваме. Така. Тук е празно. Тук са всичките са ето такива. И тук нагоре. Но тук на това място, ето това правоъгълното, имаме две бройки щипки. Ето ги. Два броя с еврейска. Те са на резба и се развиват. Тук е едната и тук е другата. Следваща стъпка. Отваряме навън, за да може да излезе. И тук вече са щипки. Когато е чисто нова колата, не са втвърдени. Така, ето тук имаме доста вече за отварянето на тези щипки. Сега трябва да ползвам две ръце. Така, отворена е. Тук също има щипчици, които много лесно излязаха, тъй като е нова колата. И нататък продължава. Сега ще я сваля. Ето бронята е свалена. Тук когато се откачи, се дърпа назад и тези щипки се откопчават. Тук